И здравейте, дами и господа, това е първи епизод на Minecraft Pocket Edition Server Троен. Добре, Да. сега... И сега нека да уточним, сега ние сме трима. Има този, който снима в момента е Playman, както и аз. Да. Защото се игра на моя устройство в момента. Да, аз ще прекръстя. И сега създаде сейф през хората, да не помислят, че нещо... Да, сега ще създам. И като ти си с твоето си име. Да. Игра на неговото име, на неговото устройство, защото моят таблет е бъгъв, телефона ми не може да се инсталира Minecraft и да това. Добре, създаваме го на ще го кръстя сервер 3. Айде така да го кръстим. Добре, Create World. И да, без хакове сме, за това създадох сейфа пред вас, за да не помислите, че има някакъв хак. Не хака, нещо читнато. Да. Ето, без модове сме. Да. Нито за пушки, нито за нищо. Малко ще се увеличат тайтъл. Само искам да... Кой вие? Не бях аз. Рая. Не бях аз, наистина. Аз искам дърво. Добре, Ти ли ми открадна дървото? Да. Елия. Нали беше до него бе, умни. Ще бъда с Split Controls. Аз запнувам кравата. Split Controls. И добре, малко така до край да си увеличим. What the heck? Я пусни зомбитата. Добре. Забравяхме да ги пусна. Готово, пуснах ги на Макс. И за мен ме е страх. Пуснах ги на Макс. Добре. Не, пусни ги на нормал. Добре, на нормал. Ето го и нормал. Добре, хора, ще игра в плюсче, защото е по-удобно. Защото може старото име да е... Хора, включете се Split Controls, яко е. Защо? Така, готино с плюсче. Вие къде сте? Аз тук събирам едно гигантско дърво. С едно игра на компютър плюс таблет. Телефон да. Добре, аз викам да взем саплинги. Да, само трябва да се видим, че аз не знам вие къде сте. Не знам аз. Аз тук... Много малко пускам саплинги, бе. Виж ли саплинг? Дървет. И вижте тези пада от дървет. Ако искате, елате при мен. Тук ще има доста саплинги при мен. Едно гигантско дърво. Аз си перо. Аз нямам перо. Ти сте моето перо, като време ще да ви трябва. Може да ти потребва за стрели, така че. Емо си. Племен се късметле се пак. Да, така не се представих, аз съм да... Да, така не се представих, аз съм да Tiny Gamer. И игра с Playman, BG и Елза. Само да ви кажа, че ако напишете в Minecraft едно нещо, там Minecraft е през едно... Виждам. Плеймен. Добре! Тогава ще откриете... Добре, в YouTube... И моля ви, не винете Елза, че е страх от зомби. Не видите тя на 7 години. Да, за това е страх от зомбите. Съжалявам. Но мен не ме е страх от... Не е страх от зомбите и само вика за щяло и не щяло. Пукни се, четко кошка! Къде ще? Ядох пилен. Абе, що го изяде? Може да не викате. Викам, за да се чуваме. Все пак. Добре, хора, напишете в коментарите дали като говоря нормално. Добре сега, напишете в коментарите дали се чувам в момента, когато крещя в момента. А сега напишете дали се чувам, когато в момента говоря нормално. Напишете. И може да стане странни звуци. Хора, аз имам храна, 2 бутчета и 2 свински пържоли. Виждам ви вас. Ето ви. Кон, не го убивай. Може да си го суниви... Можете да си... Нямаме събори. Ще обработя дървото. Трябва ми за кожа. Не е нужда да викаш. Пръчка, кирчок и отивам да копаме. Плеймен, аз е... Двамата плеймовци, аз имам... Аз не съм Племен! Как да си плеймен? Прекръстих се. Или ти все още си неграмотна и не можеш. Не мога да чета. И съм на едно бутче. И... Тя български не може да чета по-английски. Добре, 11 кабели стони. Аз събирам... Hello, what's your name? My name is Raya. Да, ти се
Да, сериозно. Аз знам много повече от теб. Дори знам как е стол. Това всеки го знае. Дори в първи клас. Който си ти. Не! Ох, че съм смотан. Ох, че съм смотан. Не го направих нарочно. Ти само да удръж. Стигаме на 8 сърца съм вече. Стига си се обожавала само до мен. Трябва да си направим една... Човек, наши приятели. Аз вас ще дадя, защото ме сте. What the heck? Рая, знаеш ли? Човек, Марко, аз съм виждал понякога Рая само да ме следва и тогава ми прилича на тези нахалните хора от клипчетата в YouTube. Как само нахалства. Добре, аз съм Кирчок. Сега че имам за още казвам. Какво? Добре, аз се връщам да... Добре. Вардите ме. Тя тук зрителите разбраха ли? Да. Страхме. Абе, страх те от тъмното тебе, дори в Майнкрафт. Излизай. Добре, ще останеш без сайта ми, после като се дънеш ще убия. Добре, хора. Елате! Кучето на Рая дойде тука! Добре, елате! Спирам за малко на паза, хора. И хора, върнахме се, защото ни беше страх да не ни убие някой зомбак. Навънка още ден, спокойно. Трябваше набързо да си ние в банята. И да, като казахме едно много сладичко кученце дойде на наша приятелка. Да, на тази, която е в сървъра, е страх от зомбите, да. И от кучета, не знам как има куче. Добре, хора, аз имам това и това. Може ли да ползвам печката? Да, почва. Човек, ще направя още... Аз излязох. Аз отивам, нали? Аз бях излязъл. Да, защото... Добре, аз си закривам тези гълъвте, че ми трябва спешно храна, така че не мога да види. Тук не барите печката, втората печка отгоре, защото е моя. Долната е моя. Горната е моя. Chicken Little. Вие сте се тръгнали, нали? И е нощ, нали? Не е нощ. Не, и не сме си тръгнали. Да. Нищо не познах. Идвам да те убия. Малко ли? Шегувам се! Абе, спокойно си си пищяла, бе. Ти дори нямаш шойте ми. Има само две кожи и една парчала. Никой да набера горната печка. Тя е само моя. Долната е моя. Добре. Барай. Не барай като крадова. Някой да не ми бара от пържолите? Не. Не си барам и не си ги питам. Добре, чакай, аз ще оставя. Сладка храна. Вкусна храна. За душата. Добре, аз взимам този крафтинг. Айде да се разкараме от тук по-добре. Аз искам да си печем месото. Ама тази печка е на Емо, направи си своя. Не всичко да ти е наготово. Да, наистина. На тебе всичко ти е наготово. Не, наистина. Доста път не. Ще направя малко чарколец. О, добре. Ето това е другото олък. И си Лут. изхвърлих цялото дърво с чарколеца. Изчакайте ме. Рабаш ли на вълна? Не. Нали убивца? Не. Ти уби. Хора, доста бързо се развихме. Да, наистина. Ама то желая да сме намерили ги за развитие. Все пак. Аз вече съм... Бучета! Какво? Аз съм без бучета и ме удра. Умира. Мре. Нашата приятелка мре. Вече не мре. Аз вече съм гладен. Няма да ям тази. Имам бучета, които трябва да се изпечат. Чакайте, бързо пъхайте в печката всичко. Махай това. Аз съм на лов, хора. Вие стойте и се пазете. Добре, има храна в печката и Рая земя. Да се нахраниш хубаво. Бързо взимай път. Не стига си такова. Бързо взимай. Да, наистина. Добре, давай. Имай предвид, че все пак. Я. Хора ще се гледат. Взимай другото. Да се Вие не... пиете ли ще го пуснете? Да. Разбира се, нали това прави. Литали! Овца! Литали, да ги забие! Аз намерих овца. Бой, бабичок! Ще трепам! Човек, имам една вълна! Пукнете се от яд! Три кокошки, едно прасе и крава ще ти рум. Аз намерих 3 прасета. И саплин, който го взех. Добре? Намери зайци! Зайци! Няма да губим. Аз чакам, ама да не повиждам с Йопиото. Всеки начин, тя ще ми позволи. Айде!
О, вече съм гладен. Добре. Ей, що ми уби прасето? А, благодаря ти. О, не ядох се. Хората, правете си къща под земята. Подземие. Докато аз дойда. Мен ме е страх, Рая е страх. Рая, слагаш се. Хора, в печката се пече. Всъщност. Хора, ние се пазите малко хора. Добре, елате тук при моята дупка. Бързо, бързо. Елате при мен. Вече изкопано. Искам само да ви кажа, Рая, ако чувате някакви звуци, това са от едно бебе, който е до нас. Да, наистина. Моля те, запечатай, много ме страх. Абе, чакай му да дойде. Или той е тук. Почти дойдох само тук. Хора, тук има печки. Почти стигна. Ще изпечеме шар колец. Аз си чакам. Кой ме е запушил? Рая. Ами какво мислих, че ще идва зомби? Абе, Рая, още не се стъпнило. Ще направя, но... Чорч, пазете се! Пазете... Рая, добре. Всички да се пазят. Правя... А, ти вече... Чакай. Някой да има печка. Е, тук има печки, бе. Не дай да казваш бе. Тази втора... Що? Тази... Хора, айде да разкопаем малко, че е тук... Хора, абе, всички са на всички. Айде малко да поразкопаем. Трябва ми пръчки за кирка. Готово кирка. Няма място. Айде малко да поразкопаеме. Аз копая вече. Аз ще копая. Копай, да. Ама не застай, просто си копайте. Някъде такова, където ще има разстояние, но ние сме наблъскани. Айде искам я да си изпеча храна. Моля ви, направете врата. Абе, така ще разбият, бе, като ги включа на макс, ти какво мислиш? Че ще стоите, ще почукат на вратата ли, какво? Тази първата е... Хора, тази първата е моя печка. А тази втората е моя. Първата. Нали ще? Ами, сори, ама вече се печат неща. Все пак всеки е гладен. Абе, ще чуваме. Чуваме, да, чуваме. Аз чувам като зле. Абе, пай се! Рая, какво ти чуваш зомби? Пази се. Ами какво страх? А, нищо. Щом се ти. Искам да сложа някъде още две печки. Ето тук съм. Аз искам да не идвам зомби. Ето тук има печки отгоре. Наслада, добре. Но ако се спавне зомби, направи зле. Няма, бе, има торчове. Торчове. Да. Аз така ще спавам. Първата печка е моята. Аз ще набера нещо. Искам да ми направите една, която много ще ви хареса. А моля ви, на я гледайте сега. Ще копа. Моля те, ако някой гледа. Мам, че ми видя, че копая нещо. Изкопах ми изненада! Не дайте! Признай си, че ще го запазиш за себе си. Не, стай да ми каза! Ако беше да се лъжа, да пазари! Ама ние само я убихме, тя дори нямаше... Тя сериозно ли искаше да ни направи? Това е супер тъпо. Ама тъпо! Той не може на... Сега за какво плаче за една игра пак отново. И се нерви даже. Леле. Доста е старателно да се нерви. Това ще го изрежем. Да. Може да ни го направи ми покана. Аз мисля да отидем на лъв за зомби. Хора, човек, аз тук ще направя чест. Чест! Разтоварвам се. Слагам тук ненужните неща. Скелетън. О, човек, какво намери? Яво тук бе скелет. Мъче. Ела към. Твоя. Умри. Какво си намерих само... Крипор. Аз don't like it, да ти. Човек, аз ще изпеча айрана. О, крипор. Едно сърце. Идвай бързо! Това някакъв друга дупка. Обърках дупката. Не му викате. Добре, че зомбите да направо да запушим.
хора, добре. Пече се Айран. Айран! Да! Добре, хора. Сега ще спрем клипа за малко. Ей, сега идвам!